свество, ваше слове се е утвърждение. Явлей ся, Христе Боже, и мир просвеще, слава Тебе. Господи, яви ся нам, славу Твою над Евангелия Господне. Ето ваше от Бог иде с отмъщение, с отплата с Божия. Дай ще бъдеш въси, тогава ще се отворят очите на слепите и ушите на глухите ще се отпушат. Благодаряваме живото, кого ще се плата и първото послание на Свети Апостол Слава към Смолинци лечение да внимаваме, ако беше Христо. Да внимаваме от пожари да настат. Силата и действието и слизането на Светия Дух, Господу да се помоли. Ти си прави да не търпиш още свещени от рабска ръка е вбран, тъй като осветиш безгрешни. Като празнуваме спомена за Това Божествено Тайство, молите, че ославаме на Твоето свято поклоняваме прославено име, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение, предназначение Твой Отец, Пресветия Авлакия и животворящ Твой Дух сега и винаги и в веки веков. Сами сега, Владико, освети тази вода чрез Твоя Свети Дух. Сами сега, Владико, освети тази вода чрез Твоя Свети Дух. И дай на всички, които се наготвят до нея, или се причащават и мият с нея, освещаване, здраве и очистване и благословение. И спаси Господи благочестивия и православен български народ и христолюбивото войство. Кажете да. Да сме живи и здрави всички. Живи и здрави. Да. Ай,
Да, да, да.